Здравейте! Здравейте! Този път ще разберем защо Международната космическа станция не прелита над едно и също място при всяка обиколка. Международната космическа станция обикаля Земята приблизително на всеки час и половина. Тогава защо не минава над София при всяка обиколка? Да, това звучи нелогично. Всъщност, обяснението е много логично и е свързано с наклона на орбитата и въртенето на Земята. Когато казваме, че една орбита е наклонена, имаме предвид ъгъла между екватора и орбитата. Ако наклонът е 0, сателитът ще се движи само над екватора. Ако наклонът е по-голям, вече казваме, че орбитата е наклонена и той ще стига по-на север и по-на юг. Наклонът на орбитата на Международната космическа станция е около 51,6 градуса. Това означава, че станцията може да минава над райони между около 51,6 градуса северна и 51,6 градуса южна ширина. София е вътре в тази зона. Затова станцията може да се вижда от тук. Но това още не значи, че ще идва над нас на всяка обиколка. Значи, не Международната космическа станция избягва София, Земята просто вече е малко завъртяна. Точно така, браво! Станцията обикаля около Земята за около 90 минути. За това време Земята успява да се завърти с приблизително 1/6 от денонощния си ход. Около 22-23 градуса по дължината. Затова следващата орбита не минава над същия меридиан. На глобус това изглежда като серия от наклонени линии, които се повтарят. Но всяка следваща е леко преместена на запад върху картата. Има още нещо важно. За да я видиш от даден град, не е нужно да мине точно над главата ти. Достатъчно е орбитата да мине достатъчно близо, така че станцията да се появи на хоризонта. Затова има разлика между станцията минава точно над София и станцията се вижда от София. Нека го видим в Орбит, нашия симулатор, където лесно можете да видите реалната орбита на всеки сателит. А сега вижте тези две орбити. Едната е по екватора, а другата е наклонена. Можете ли да кажете, коя от тези две орбити никога няма да мине над България? А днешната задача е проста. Намери следващото прелитане на Международната космическа станция за твоя град и провери от коя посока ще се появи. И този път вече наистина ще знаеш защо не минава по един и същи маршрут. В космоса всички обекти са в движение, включително и мястото на наблюдение. Това, което виждате, е Орбит, нашия онлайн инструмент за орбити и спътници. С него можем да показваме падане, кръгови и елиптични орбити, различни орбитални етажи и дори реални данни. Най-интересният режим е TLE – Two Line Element. Това са две редчета, които описват орбитата на спътник в даден момент. Когато ги въведем, софтуерът може да изчисли къде ще бъде спътникът и да покаже орбитата и наземната следа. И понеже орбитите се променят, TLE трябва постоянно да се обновяват. Интересно е и много лесно. Пробвайте сами. Линкът е под видеото. Очаквайте в следващия епизод. Как телефонът ти знае къде си?